Здравейте. За България е важно това, което говорихме през последните месеци, което всъщност от години ние настояваме да видим като резултат. Акцент върху добросъседските отношения с нашата страна, прекратяване на антибългарската кампания и това постоянно заяждане, което ежедневно нашето общество трябва да търпи от страна на нашите съседи. Това по никакъв начин не благоприятства развитието на отношенията между двете страни и не е в духа на европейските ценности. Четвърти Младенов, по принцип, вие смятате ли, че Македония в момента, с това, което правят прямо хората, изразяващи българска идентичност, отговаря на политическите критерии, на копенхагенските критерии за членство? Има предвид нагласени процеси, репресии срещу хора заради тяхната етническа идентичност и така нататък. И второ, според вас Европейската комисия, в нея има ли чуваемост за българските забележки към Македония? Мисля, че чуваемостта за българската гледна точка се увеличи драстично през последните месеци. Не само в Европейската комисия и сред страните членки, защото всички си дават сметка, че когато става въпрос за конкретни данни, свързани с нарушение на правата на хора, които нямат никакъв грях, освен това да са заявили публично, че са българи, това не може да минава незабелязано от никого. От българска гледна точка тази чуваемост се увеличава и тя се базира на разбирането, че в крайна сметка всяка страна, която иска да бъде част от Европейския съюз, трябва да направи максималното, за да няма проблеми със своите съседи. Що се отнася за конкретния, за първия ви въпрос, аз съм сигурен, че... Що се отнася до първия ви въпрос, аз съм сигурен, че колкото повече говорим в България по тези проблеми, колкото повече открито ги поставяме, както чрез нашата дипломатическа служба, така и тук в институциите на Европейския съюз, толкова по-бързо решенията ще намират. За мен остава учудващ казуса за това как може в една страна, която иска да бъде част от европейското семейство, да е грях, да е проблем, да е причина за уволнение, ако човек заяви своите етнически корени. Хората, които в всички наши съседи имат своето българско самосъзнание, трябва да получават и ще получават подкрепата от българската държава.